Ех, защо не станах депутат? Като Тошко Африкански. Закони да изковавам аз срещу снеговете лански. Защото има и такъв народ. Продават задниците лесни. Слави да е мой пророк, да му пея ромски песни. На Джипко ни е наби битка, да не мога да откажа аз. Парламата в парламента, на абсурда да подавам газ.